Парламентарната група на Обединени патриоти предлага специален закон за български език. На брифинг в парламента лидерът на групата Волен Сидеров обясни защо според тях е необходим този специален нормативен акт и какви ще бъдат ползите от него. Ще внасяме един цял закон, не поправка, не решение, не някакво парче от закон, цял закон, закон за български език. По този начин ние изпълняваме една конституционна необходимост, тъй като Конституцията, член 36, се казва, че официалният език, освен че в началото на Конституцията се казва, че той е български език, все още. И за да остане официалният език български, да не стане някой друг, ние предлагаме закон за български език, тъй като член 36 на Конституцията казва, официалният български език се прилага според закона. Само че от 1991 година, откакто съществува Конституцията ни, закон няма. И ето дойде този момент, в който Обединени патриоти предлагаме закон за български език. Законодателната инициатива предвижда всички институции да използват само официалния език – българския. Ако това не се спазва, ще се налага глоба от 1000 до 5000 лева. За пример, Сидеров даде надписите върху униформите на българските полицаи, които са само на латиница, и ги сравни с униформите на гръцките им колеги, където надписите са два – на английски и гръцки език. Депутатът от Обединени патриоти Искрен Веселинов открои други важни акценти от закона. На първо място в този закон намира идеята на народни представители в Европейския парламент господин Ангел Джамбаски за създаване на културен институт Свети Свети Кирил и Методий, който да осъществява организацията по изучаването и сертифицирането за владение на български език зад граница, който да разпространява също и българската култура зад граница, т.е. българския Гьоте институт. На второ място ще сложа един акцент върху темата, която професора засегна. Става дума за български език в електронните медии. В това отношение мисля, че този закон е пионерен, тъй като той регламентира няколко неща. На първо място, че електронните съобщения трябва да бъдат на български. Множество от операторите, банките и прочие, които ни тероризират с така наречената шльокавица, ще трябва да си преосмислят политиката. Мобилните телефони, лаптопите и други технически устройства, които се търгуват у нас, трябва да имат кирилица и да изобразяват символите на българската и форма. SMS-ите също трябва да бъдат на български език, предвижда още законът. Сидеров поясни също, че инициативите на Обединени патриоти продължават с други законови поправки. Обсъждаме с колегите закон, който да бъде насочен към възрастните хора, да облекчи финансово-материалното положение на пенсионерите, без това да тежи на бюджета. Става дума за една по-голяма гъвкавост, която да облекчава социално слабите, добави председателят на парламентарната група на Обединени патриоти. За Национална телевизия България 24 Силвия Стоединова.